Здравейте на всички, които гледат това видео. Аз съм Creepypedia Pro. Днеска ще играем Майнкрафт. Да, между другото не мога да ползвам интрото, не може да го сложа, защото пак трябва да се го тегля и скайпа не ми дава нещо да влезне и това е проблема. Между другото някой се трябва да закрия паролата, че вие да не я видите. Кой сервер съм я на такова? Да, е долу в описанието. Така, аз трябва да го напиша бързо. Да, аз го написах. Даро! Ето готово. Кома! Окей, аз не съм много добро настроение без това. Ама, и аз викам, да, не съм правил клипове. И затова да правя един клип. Другото, което исках да кажа е, че е такова. Мерси за малкото абонати, които ми таковахте. Те са 11 някъде. Мерси пак. Аз мога да паузирам, докато почне таковата играта. И чакайте, изписам чак. Имам нов скин, между другото. Скоро ще правя мой сайт. Да, и ще паузирам докато просто такова. После почне играта. Така, ето, станаха 30 секунди и почваме. Така. Ще трябва да сложим новата снимка, защото нищо не работи. Ето, каза ви, че почваме. Да, те стояха преди мен. Десно, направо си тесно. Че не убирай. Копеника Фреди. Invisible Killer. Възможно съм невидим. Докато не съм почнал пак да съм. Защо не съм невидим, ама не знам. Така. Няма да предам. Няма да се предам. Защо няма да се биеш, значи умираш. Фак. Фак. Къде влезне, бе? Няма къде, окей, малко ще почакаме, да. Не проблем за мен, смисъл. След малко survival да играем, обаче нямам. Така всички survivali са ми почти читърски. И да, за жалост. Да. What the fuck? Те пак ли трябва да паузирам?
този път стрима ще е по-малък, към 10 минути. Жалост. За голям жал. Защото трябва да правя стрим. Чакай, май казах стрим, клип. Защото аз правя от едно приложение, там стримих. Разни хора ми пишат такива. Да. И оттам мога също и да снимам. Да се казва приложението шоу. Там също мога да снимам и да ги качвам в YouTube. Тоест, да, без това аз викам доста време, не съм качвал. Викам я да качим малко клипчета и ето. Да, пак не става окей. Може да играем Skywars. Може да играем Splash. Може да играем Bounty Hunter. Bounty Hunter е много тъпо. Искам да сложат такова Hide and Seek. Аз трябва да намеря един сървър. Скоро имам един нов канал на лаптопа. Crafter Assassin, долу е в Crafter Assassin. Там ще почна да снимам повече, тъй че скоро се местя в него на другия канал. Там са всички клипове. На този канал ще остане спомен, значи в Crafter Assassin може пак да се абонирате за мен. Или естествено ще сложа линк, ако не забравяте. Да не забравя. Най-важното е да не забравя. Няма значение. Ето, дава се. И пак трябва да спрем да паузирам, защото не искате да чакате и да, окей, спирам. Така ето хора, 30 секунди. Аз ще да изигра само тази игра, защото нали казах няма да има много време. Аз знам това. Окей, почваме. Ма ще отрепне, бе, всичко да ише, бе, момченце. Отваряй ги дали прозорец. Добре. Да, няма хора тук. Дайте ме ти изчезват. Много ще садна просто. Взема само това и това. Майка, тъпияйте ми, гледайте, ще ме убие. Да, хакерка. Също смисълте, ако само става да е хакер. Хе-хе, да, направо хакер. Защото аз имам доста работа и затова не мога да снимам. Аз сега някакви други теми говоря, какво ли не. Да, надявам се да е 10 минути с клипа. Само трябва да избягам този. Тогава. След 10 минути. Само трябва да избягам. Запали компютрите, гледаш всичко и започва да пише. Да. Тъй като бачи нуба.
настрами. Това на себето, мами. Я от тук, бе. Виж, виж. То на Feed приятели. me. И то на приятели. И нови. Иски. Така. Той че въобще му следва. Ще ме убие, нали? Някакъв много. Там си много да ме убие. Ще бати е тъпата победа. Така, това вече 10 минути 11 даже. И трябва да спра, защото няма да ми даде повече време. Така. И чао.